Здравейте, момичета! Днес фокусът ще бъде нашето деколте. Но покрай деколтето има и други неща, за които искам да ви поговоря. Деколтето с какво е свързано? То е свързано с нашата стойка, с раменете, с начина по който стоим. Тогава, когато видите някой, който е със свити рамене, какво ви говори това? Това говори, че или по цял ден си гледа в телефона, или е човек, който е поел на раменете си прекалено много чужди отговорности. Деколтето с какво още е свързано? То е свързано с нашата сърдечна чакра, свързано е с тимуса, сърцето, белите дробове и гърдите. И затова, работейки върху нашето деколте, върху правилната стойка, така ние ще подпомогнем и нашите вътрешни органи, които ви изброих и са пряко свързани с тях. Ще подпомогнем нашето самочувствие и по този начин ще се чувстваме много по-добре. Какво трябва да направим? Първо трябва да започнем с отваряне на раменете. Затова заемете правилна стойка, гръбнака перпендикулярен на пода и започваме с леки въртеливи движения в раменете, назад, отваряме гърдите и след това в другата посока. Сме правили много пъти, но то е много важно. Сега хванете ръцете отзад и хубаво изпънете, отворете раменете и гърдите и задръжте така. 10 секунди. Трябва да усещате напрежение отзад в плешки. За следващото масажче може да използвате масълце или кремче, за да се плъзгат по-добре ръцете ви. С пръстчета, които ги слагате тук по средата, с леки въртеливи движения, масажираме по посока отвътре навън. И там, където усещаме болка, хубаво е масажа да е дълбок, там, където усещаме болка, може да задържаме или да повтаряме. Сега от другата страна. Секунди. Сега хубаво хванете с палец така и с пръстчетата отзад. И много дълбоко, значи тук масажа трябва да е дълбок, много дълбоко избутвайте нагоре и навън. Така правим едновременно и масаж, и лимфен дренаж. Това е начин да повдигнем гърдите. Усетете къде имате болка, може да отидете и по-нагоре, но движението трябва да е отвътре навън и нагоре. И сега от другата страна. Образование и израстване на изчезване.
Сега с две пръстчета, казалеца и средния пръст, поставяме така на ключицата. Тази изпъкналата кост е нашата ключица. Поставяме ето така. Единия отгоре, другия отдолу. И масажираме в тази посока, отвътре навън и нагоре. Хубаво масажираме. Трябва да усещате болка тук. Сега в другата. Ако имате болка, задържате повече. Трапециевидният мускул, който се намира тук, можем да го разпуснем, като го масажираме. Отново дълбоко натискайте и може да изхвърлите всички отговорности. Масажираме и хвърляме отговорности. Масажираме и хвърляме всичко, което ни тежи. И отваряме раменете. Сега може да масажирате шията. Средата много дълбоко. И мускулчето, за което ви бях казала, че е добре да се масажира всеки ден. Това е тази изпъкнала жила с термоклейдома. Хубаво го масажирате. Едната и от другата страна. Това е много важен и за деколтето, и за шията, и за овала, и защо за всички мускули на лицето. Там също не трябва да има болка, но обикновено винаги има болка там. Временно да фаширате. И можем да завършим с един масаж отново на деколтето. Този път ще го направим с кокалчетата. Знаете, тук в тази област тук се събират всякакви грижи. Тя е свързана с самотата, с майчинството. Така че, нека да отворим, да разблокираме всичко и да дишаме. Работим и върху нашите бели дробове. Няколко пъти в долната част. Качваме се много нагоре. Хубаво отваряме гърдите. Правете го толкова, колкото ви е приятно. Това беше от мен. Желая ви прекрасен ден и до скоро!